Давай парите! Тук няма пари. Ела да видиш, ще разбереш. Тук трябва да си пари. Прав си, няма. Иване, нямам пари. Какво? Къде му да работи, бе? Нямам где. Да проверим тук какво се. То верно няма клиенти тук. Ти, че няма пари. Здравейте. Какво ще искате? Дай на кола. Ето, заповядайте. Добре. Много харесвам кола. Окей. Браво. Брат, най го видях да прибира пари. Yes! Знаех си, че този път има пари. Брат, сега ще разделим парите. Колко ще ни дариш? Значи виж сега. Ти получаваш ето това, а всичко останало е за мен. Добре. Окей. Сериозно. Нека ги разделим. Това е за мен. Това за теб. Добре. Това за мен. Това за теб. Добре. Това за мен. Това за теб. А това ще го скрием някъде. Къде са парите?